час да дойдеш. Дойде. Пепи и ти, още мъничко. Пепи беше 15 минути, аз Той бях само половин вчера, час. той заяви желание, ама... Батко, знаеш как ни се беше? Направо... Абе, ние сме дошли да си почиваме. Както Весо каза, такова, така се обърнах на другата страна и... Аз не съм спал повече от 3 часа от един месец, бе. Веско вика, Пепи ще ставаш. Безпрекъснато. Беше ми ясно, че никой няма да отлепи. Аз даже мисля, че не съм те чул сутринта. Само са бех Аз опили. не те будих. Хърках ли аз много? Не. А, добре. Ти мал обаче. Много. А ти как хъркава, те? О, Жоро не ми прости, той аз докато заспа. Трябва да ти кажа, че аз се будих първо в 5 часа станах и от не знам откъде става, се чуваше нещо много добро. Ще ти кажа от коя. От коя? Мало е 2-3 варианта. Реза, Жоро. Бехме спокойни. Само тази страна ли метрите, бати? Тук аз тук до... Притеснях се да не се успим до сутрешния риболов. И затова откара до 11. Аре бе, Весо, вади я тази риба. Играеш. Но Майкъл бе. Пипа, тя пипа много е бано тази бабушка. Бабушката я смуче. На червеноперката. Ти ще захранваш някъде? Абе, тук на дървото отзад има една пулка джопети, дето си беше изтрошил телескопа. Не знам дали не е твоя. Моя. На един пор съм я служил. Ще захранвам някъде, ама ще видим къде. Ела тук бе, ела тук на моето място. Ти няма ли да ловиш сега? Стига се намоли.